Днес е 21 октомври 2025 година. Намираме се в Полския институт в София и предстои откриването на моята изложба. Дами и господа, уважаеми гости на Полския институт и приятели на изкуството, за мен е удоволствие да кажа няколко думи. Ще започна с едно забравено или не твърде типично чувство за съвременния българин, с благодарност. Благодаря на първо място на вас за вашето внимание, за вашето присъствие тук, което осмисля тази изложба, превръща в хепънинг, в събитие. Благодаря много на организаторите в лицето на пани Малгожата, директор на Полския културен институт, и на всички служители за тяхното изключително гостоприемство. И не на последно място, благодаря на моята прекрасна съпруга София и на моя син Петър за тяхната безрезервна и непрекъсната подкрепа, без която, навярно, отдавна бих загърбил изкуството. Благодаря ви. Неолита и халколита по нашите земи все по-често се нарича, особено от чужди учени, Дунавска цивилизация. Защо цивилизация? Ами преди всичко поради наличието на протописменост, който е основният белег, както и на всички останали характеристики на цивилизацията. Наличието на религиозно-философски убеждения и знания, наличието на технологии, наличието на правова система, наличието на календар. Може би трябваше в началото да започнем с него. Всичкото това тук го е имало. Ние си позволяваме да наричаме тези хора първобитни, а всъщност те имат едни духовни стремежи и ниво, за което бихме могли да им завиждаме. Съвременният човек като че ли доста е загърбил духовният аспект за сметка на материалния. За мен лично като творец задачата беше скромна. От артефактите, от натрошените или напукани, кафяво-черни, често пъти обгорели парчета глина, да намеря форма и начин да ги покажа на съвременника, да ги отцветя, така че те да могат да носят някакви емоции и настроение и да могат да изразят духовния ръст на тази цивилизация, която е началото на европейската цивилизация въобще. Това е цикъл Офистази, храмови пози. Той беше много по-голям, но повечето неща се продадоха. Каква е идеята? Човекът в дълбока древност, за да предизвика контакт с свръхсилата, приканва свръхсилата чрез определени пози на тялото и духовни практики. Ето, например, тази творба, която представлява метаноя, трансформация. Позата на ръцете не е случайна, тя съвпада с писмен знак, който иска да каже, че тя е храм Божий. От артефактите, които съм използвал, можем да забележим, че горе на темето, където е седмата чакра, има отвор. Те са знаели, че оттам преминава микросолитонният канал, който свързва човешкото същество с информационното поле
с Бога. И общо взето, идеята тук е за завръщане към началото, там където тя е дошла. Това е цикъл тракийска лоза. Става дума за тракийската митология. Тези хора, които са създали дунавската цивилизация, след Троянската война ги наричат траки. Това са същите хора. Още през неолита те са добивали грозде и са правили вино, което в началото е било за сакрални нужди. Виждаме небесният конник, тракийският конник, който е едно фундаментално общество, както общо, така и може да бъде персонализирано. Тоест, един изключително богато, тежко въоръжен воин, най-вероятно вожд, който в дясната ръка стиска копие, на рамото му е преметнат триъгълен тракийски щит. И това всъщност е човекът тръгнал по пътя на духовно съвършенство. Върху една малка каничка от Рогозенското съкровище, тракийският Турефт ни е представил своите така философски и религиозни убеждения. Лятното равноденствие на траките. Виждаме Богът Слънце Ра в небесната колесница, който обаче е отпуснал тетивата на лъка. А колчана е празен, няма стрели. Вече мъжката енергия Ян отслабва по време на равноденствието и се засилва женската енергия. Ра в дунавската цивилизация се изразява с писменият знак Он, който е кръг с точка и означава светлина, слънце, Богът Син. Вдясно виждаме обратната страна на Луната. Богинята Кея стиска в лявата ръка сребърната фиала с душите на умрелите, а в дясната ръка обаче държи зелена клонка с пъпки. Идеята за живота и за прераждането. Така че в обратната страна на Луната има и малко оптимизъм. Конете, т.е. пегасите, небесните същества, които теглят небесната коляска, набират скорост, тъй като женската енергия започва да нараства. Руните са едновременно фонограми и пиктограми, т.е. те могат да означават звук или звуково съчетание, но могат също така като пиктограми да изразяват много сложни символни значения. В този цикъл рунически послания аз показвам един неосимволизъм, почиващ върху практиките на нашите деди, а именно създаването на материална програма чрез символи, която да реализира нашите мечти, да реализира смисъла на нашия живот. На някои места, като в ето тези три картини тук, те са конкретно адресирани към хора. Ето тази картина е за Ана. Нейното име в средата е изписано с руническите знаци. Ан означава небе на старобългарски, така че тя е в синьо. Пожелали сме и вечна любов отдолу, благополучие и светлина закрила. Следващата картина е за Сара. На нея също сме пожелали вечна любов, благополучие, светлина, а също така здраве, богатство и щастие. От един голям цикъл църкви и манастири избрах да покажа един от най-южните ни манастири, Роженския. Пред нас е дворецът в Балчик, една приказна балканска архитектура с интересно историческо минало. Знаете, Мелник. Пред нас е част от цикъла Стара София. Виждаме Лъвов мост от времето на късния социализъм, както и Лъвов мост преди столетие.
Народното събрание е една приказка за един възторжен народ с много големи надежди и илюзии. Преди столетия виждаме някакво народно шествие, красиви девойки в народни носии и 1900 година първите трамваи в София. В София с военния клуб. Този архитектурен пейзаж е от центъра на Братислава. А това е едно почти хиперреалистично, почти портретно изображение на каменните къщи от площада на Стария град във Варшава. Известно ни здравоносно божество на човечеството, тракийският бог Телесфор. Винаги изобразяван като дете в тракийския мурлук, бос или без крака, с малки, сякаш механични ръце и с лице, изразяващо огромно състрадание и доброта. Създава внушение за духовно-космическа същност, извънземно холограма. Една късна елинистична тракийска легенда разказва за Телесфор вече като брат на Хигия и син на Асклепий. Ние тук виждаме изображение, на което Хигия с приемащата ръка зарежда билките с сила от Телесфор, а с предаващата ръка излива лечебната енергия в сребърната фиала на Асклепий, за да раздаде тази оздравяваща енергия на богове и хора. Пред вас е част от моето творчество. Плод на добро образование и на дългогодишни занимания и развитие. Какъв е пък е смисълът на изкуството? То добива смисъл, ако достигне до нас и ако то ни развълнува. Само така можем да почувстваме значението на въпросите, които поставят творбите. Моето изкуство е съдържателно и до голяма степен съдържанието определя формата, естетиката. Темата ретроспекция, история, минало или цивилизация на пръв поглед е безсмислена, отминала. Но именно тя е нишката, която да ни отведе към по-светло бъдеще. Поуките са там. Без миналото и неговото осъзнаване в обществото няма народ, цивилизация, бъдеще, а само нещастна тълпа. Ако не сме безразлични към настоящето и бъдещето, би трябвало да обърнем взор назад към началото на пътя. Бих казал да се зададем въпроса на Балцерович от 2000-та година. Кво вадис? Къде отиваме? Отговорът на този важен въпрос е личен като възглед и преживяване. Аз като автор не натрапвам виждането си. За по-голяма яснота към някои подтеми и творби има кратки бележки. Отворен съм за вашите въпроси. Изложбата е пред вас. Още веднъж благодаря за вниманието.